Не бе, натам снимаме, да. Да, къде сме всички, бе? Да ви видим. И другите. Само да светите копчето. Натиснали сме, нали свети? Добре, ето. Да покажем. Свети Не съм ли? виждал Лора, аз трябва да мига червено. Да, и има секунди. Да. Добре. Ето Лора и Ася. По поръчка на тати Влаго и на мама Цвета. Вашите пъпа ще бъдат разпилени на гледчера на Майерхофен на Алпите, за да може да бъдете силни пътешественички, планинарки, страхотни скиорки, щастливи, свободни, прекрасни и красиви. Айде! Айде! Юху! Полетя! Браво! Супер!